Плакатите и бокс-артовете се опитват да ни кажат нещо. И ние се опитваме да разгадаме посланието им, колкото и скрито да е то. Дори да няма такова, ние ще си измислим, не бери грижа. Освен това, идеята си е изцяло наша, както може да се увериш само от старите подкасти на Foreplay. Обаче оня гъс яци ни открадна. Баш оригиналът е тук. Добре дошли в Ревю по обложка! Добре дошли отново в рубриката Ревю по обложка. Така, казахме го в синхрон, това е невероятно. Да, като Resident Evil. Да! Или Devil May Cry. Едно от трите. Да. Та сега ще обсъдим този невероятен постер. Много е арт. Много е арт. На Много коя е игра? депресарски, мрачен. Да. Става дума за некартографиран 4. Краят на един крадеца. бандит. Абе, Тиф е по-скоро крадец. Абе, такъв, някакъв... Вагабонтин. Вагабонтин. Край на един вагабонтин. Не за спа. Така. Да. Идеално. Ето. Добре, откъде Това да ще искаш ли да го почнем? променим даже, защото мисля, че се справихме по-добре. Да А напишеме Вагабонтин. Вагабонтин. Добре, чудесно. Стана мултинационално. Ти знаеш и да пишеш, бе. Невероятно. Ти знаеш ли, знаеш какви неща на нас. Много артно, бро. Така. Чай, че зумнахме твърде много. Добре, Така. откъде да започнем да разкостваме Нейтън Дрейк, дет се вика? Чай сега, това е дело на палави кучета. Или кучки. Или кучки. Значи аз си представям тук Ноти едни две бич. кучета. Това кучета ли са? Чай сега ти представям Гениални кучета, кучета. които се ебат. Те това са са палави. заклещи. Да. Тук това е Палави кученцата, кученца. да. Тук другото А куче. това кръка ли е на кучето? Това е дето кръка. минава, това прилича на кокошка, но както и да е. Имаме въображение, както сме казвали неведнъж. Палави кучета. Да. Те са добри хора, правят хубави игри. Добре, това беше важен детал. Така, аз мисля да започнем първо с какво е това, което се размазва, разпада. Ето, ще стигнем и до това, мен по-скоро ме притеснява, че постът е дело на Коке Нюнец. Коке. Коке Нунес. Какво означава Коке? Коке. Кока. Кока-кола. Кок. Кок. Права връзката, да. Разбрай Много сега. добро око имаш за детайла, браво. Ето това е. Невероятен си. Коке Нюнец, да го Коке подчертаем добре. Да. Нунес, да. Така, какво се разпада, да. Ами виж, че има и някакви искри от нещо излизат. Може би нещо под краката на Нейтън. Само нещо друго ме притеснява на първо време, освен кокето, което забелязах. Смята, ти виж, че този часовник не е стрелки. Верно. Значи бюджет е свършил. Това е такова фалшив часовник. Бюджета? Бутафорен. Бутафорен. Ма задраска и го Бюджета много го мъни. няма, естествено. Много мъни. No money, no funny. Да. Еми и четвърта част сега, нормално. Четвърта част са свършили парите. Виж, че и той е тъжен, Нейтън. Да, тъжен е, защото Не смее да ни си мисли- погледне в очите. Не смее да ни погледне, защото си мисли точно за това. За цици. Нема пари, Ох, мили. баце. Това е. Миличкият той. Свършихме парите. И се чуди сега как да ни забавлява, нали? Да. И как да ни забавлява, като е тъжен. Ма ето, виж какво пише горе. Every treasure has its price. Да. Тоест, това е... It's price. Виж как кофти го подчертах. Да, ужасен. Да. си. Ужасен съм. Тук ми се Аз те отплесна. обичам нищо. Да. Еми ето, може би Виж, цената... това е метафора на цената, може. Да. Да. Ето, той е започнал да губи части от себе си, моля те, отбележи. Да. Ето. Ето, той се Това разпада. се разпада, защото не Може е би кинт. има радиация, период на полуразпад, Half-Life 3 обявен, невероятно. Може би е това, да. Ето, тук се разпада, няма кинти. Виж, на заден фон обаче има някакви палми. Това е част от мечтата според мен. Той си Да, той мечтае си да тръгва отиде от на това Малдивите. Не, напротив, той си мечтае да отиде на Малдивите. Обаче няма кинти. Ето, брат. мечтае си за това нещо. Виждаш ли го? Да. И затова е тъжен, защото... Какво стана? Нема пари. кинти, брат. Нема No money, кинти. no funny. Така. Добре, нека да погледнем малко по-дълбоко, така да кажем. Моля те, приближи вниманието на зрителите към това, което се Централната случва част. вътре в тялото Вътре на в Нейтън. тялото му, да. Там е, може би, залостен спомена за предишния Нейтън, за приключенеца Нейтън, който е видял светове, преборил е
Ето бил е на Малдивите, Да, тук има жени да. с големи цици. Тук е ето и имало големите пари все цици, още. Да, имало е пари все още. Чай да правим една мома с големи цици от Малдивите. Браво. Точно. Тя го Има очаква малко просто. под подмишниците, Нейтън, нищо. Нищо, той е потел от това. И От Нейтън циците. какво прави? От циците, да. Нейтън какво прави? Нейтън не гледа. Да. Зряла поглед, Да. но нея вече я няма. А тя е Синор, не Лила Лока даже. Лила смисъл. Лока. Да, като Таргариенка. Виж ли? Невероятно. Да. А какви са тези дървета под вътрешния Нейтън? Това да не е част от Firewatch играта. Тези дървета визираш. Да. Може би имало горски пожар. Може да има горски пожари, с това свършили парите. Възможно е, възможно. Демек, да го сложим ли като смяла теория тук да нарисуваме един горски Нека, в пожар? смисъл, Ето горския пожар. Ще Да. го прекрасен огън, браво. Телни от блясъци и искри. И това е символ на безвъзвратно загубеното минало. Да, когато е Аз се имало натъжих много. пари. Виж, половината Да. му коса няма. Половината. Той да не е от тия новите реклами на цигари, Наистина. да не е на химиотерапия, за това да му няма половината коса. Възможно и затова да няма пари, защото тя Това няма пари, тя химиотерапията е скъпа. химиотерапията е скъпа. В смисъл, демек тук може спокойно Пише да Маро направим. Боро, защото трябва и в този епизод да имаме продуктово позициониране. Или нещо по-кратко. Пушенето. Така. Сега с червено да го напишеме. Обива. Бива. Като обувки убива. Да, много е тъжно цялото Да, това и тук нещо. пишеме Белобол. А ти знаеш ли, че всъщност това е причината и за горския пожар? Цигарите. Аха. Една незагасена цигарички мечти Една за негасена, Малдивите. една незагасена цигара, гората, рак на белите дробове, виж, че то това е точно, Точно така, точно точно. в зоната на белите дробове, Той виж. губи вече въздуха Да. си. Много тъжно. Себе си. И Много. стигаме до хладното оръжие в ръката. Да. Може би той е на път да приключи своя живот. Да, преди да се е стигнало до това, дето Да. ще го убие. Да, Той, подобно на кучетата, които споменахме, палавите кучета, отива някъде на самотно място, за да само се че не за да самоубие. се... Да, Няма мацката с големите цици, с която да се снуши. Какво пише тук? Кърт Рулс. Браво. Той е слушал Нирвана. Да. Ето тъжене, в смисъл Той е има вид на фен на Нирвана. Депресиране. Да. Депресирана от всякъде. И отива да свърши със себе си по начина, по който А виж, го е той направил дори Кърт се, Кобейн. моля ти се отбележи как Да. се опитал да си реже вените, той вече се но опитал явно да се това нареже, е да. неуспешно. Абсолютно. Вижда се кръвта, която се стича, явно, да. Явно просто не ги е рязал като хората, въпреки че ги е рязал по дължина, смисъл. Да, Точно за така, значи на ако, драните ако зрители, искате да, да си които се режете самоубиете, вените, така се по прави. дължина. По-дължина, не Да. напречно. Така, Моля ви. по дължина. Ето така. Сега Моля. даваме важен гайд. Значи напречното рязане, Не. казваме не. Само по дължината Само на вените. по дължината. Да, мили деца, да знаете. Ако ще се самоубивате, така се прави. Ами, мисля, че прегалопирахме през този богат на интерпретации постер. Нещо имате ли да добавите, господин Бакалов? Не, мен ми става много И тъжно. на мен ми е много Мен ми е тъжно. тъжно, Мисля да, да в смисъл. запаля една цигара и... И да приключиме с този така тъжен епизод. Съжаляваме, че от време Да. на време се налага да сме в другата крайност, да не сме забавни, а тъжни, но то живота е такъв. Живота е тежък на моменти, да. Ами, обичайте се, бете се. Смете се, да, и... защото живота е кратък. До следващия път. До следващия Чао. път.